Здравейте, приятели! Сега се подготвяме за сиропът от бъз и сега започваме да го берем. Берем цветовете. Първо. Ето вижте, това дърво е цъфнало много хубаво тук. Близо до нас, на чисто место, да не е много прашно. Той сега е чист и няма нужда да го извиваме, защото наскоро е валял дъжд и той е чист. Я да видим колко си набрала. О, доста. Още малко може. И ще сме готови с първата доза. Тези цветове какви са тук като този? Ами те все още не са разсъхнали и не трябва все още да ги берем. Да, те остават за следващия път. След около една седмица или 10 дни ще направим още една дозичка сиропче, нали? Ехало, приятели! Ние набрахме цветовете от бял бъз, както ги виждате тук в чиниката. Пребрахме се вкъщи, подготвихме водата, за която ще ви обясня след малко. И сега София ще ви обясни каква следва. Така, слагаме чинията върху бъзът, така, и малко натискаме. След това започваме да сипваме водата, докато не се покаже над бъзът. Над чиниката. Да. Да, сега да ви обясня за водата. Подготвихме преди малко, я налях в шишенцата, горе-долу колкото да не стигне. Слагаме само алкална вода, която си наливаме от нашия апарат, който е за пречистване на водата. Който апарат се разделя на алкална и кисела вода. Така че за този сироп, който си правим всяка година по това време, използваме само алкална вода. Май се напълни така като гледаме. Да, събра 7 литра вода. Да, 7 литра вода, добре. Показа се над чинийката отгоре, което значи, че водата е достатъчно за това количество цветове. И сега какво следва? Ами сега слагаме капачето и трябва да постои... Капачето на кофата, да. Да, и трябва да постои поне 24 часа, а ние понякога го слагаме и за 2 денонощия. Да, поне 24 часа, утре по това време или след 2 дни по това време можем да продължим с следващата процедура, която ще ви покажем отново в видео, за да разберете всичко за начина, по който си приготвяме сироп. Приятели, минаха 2 дни, откакто сложихме бъзът във водата и сега го прецеждаме. Приятели, готови сме с прецеждането на сиропът и сега на всеки литър сироп слагаме по едно пакетче захар и по едно пакетче лимонова киселина.
Най-напред слагаме захарта. И сега слагаме лимоновата киселина. Сега го разбъркваме. Разбъркваме хубаво до разтваряне, до пълно разтваряне на захарта. И фактически това ще бъде крайният продукт, крайният сироп ще бъде готов по този начин. Готови сме с разбъркването. Сега преливаме в бутилките. А следващата стъпка е да го сложим, след като сме го наляли, в фризера, за да може да се замрази. Приятели, готови сме. Ако случайно ви се допие бъс, сироп от бъс, размразявате една бутилка, сипвате колкото желаете бъс в една чашка, разделяте го с вода на вкус и след това слагате лимон, а пък ако искате да бъде по-вкусно, слагате и лед. И го разбърквате. Ако желаете да пробвате нашата рецепта, ви пожелаваме успех! Точно така. Успех на всички, които решат да опитат. Чао, чао от нас. Надяваме се, че ви хареса видеото. Чао!